На основание член 284 трябва след определи предявява на свидетеля веществените доказателства. Значи това ли са? Правилно ли ви е впечатление да притежава по-ценни неща, по-скъпи вещи? Ами да, забелязваше се, че постоянно с нови дрехи, нови вещи. Разказваше, че Иван беше зарядвал повечето от тях. Правеше впечатление определено. Каза, че когато сте били в Словения, трябва да снима. Забелязахте ли случайно с какъв телефон снимаше тя? Да, със същия този телефон беше. Знаете ли, Иван, къде разполага с тези средства да купува тези скъпи подаръци? Ами, значи Иван работеше, колкото знам, цяло лято на различни обекти. Цяло лято работеше всеки ден, изкарваше си пари, може да и купи, всъщност събираше пари да купи телефона, доколкото знам. Също така и други подаръци. И така. Вие приятелка с Иван или с Петя? Ами, не сме близки приятели, но сме познати. С кого двамата? И с двамата се познаваме, с Иван сме в един клас, с Петя сме просто познати. Просто познати. Да, просто познати. Те сте сигурна, че точно тези са вещи на Петя? Ами, знам от нейна съученичка, която ми казва. Това са вещи, втори двете са. Значи точно пък това са вещи. Ами, сигурно съм. И аз си че това не е може да има. Ами, не знам, в крайна сметка се говори за нейно откраден телефон, що ме не, значи той е същия. Аз казвам, че е същия телефон. Преди малко... Моля за тишина. А щом ги разпознавате, това са? Моля? Преди малко, когато съдията казва да разпознаете вещите, вие питах това ли са вещите? Ами не, защото никой не ми ги посочи просто. Никой не ми посочи вещите, просто никой даже не ги погледна, аз тази погледнах. Предположих, че би трябвало да са това, за това попитах. Никой не ги посочи, просто не ми каза това ли са телефона вкъщи. И сте сигурни, че Петя Иван е купувал тези телефони? Да, сигурно. Тя ли ви е казвала? Ами, Иван ми е казал, тя не ми е казала. Пък и говори се, нали, по училище. Тишина. Затова относно това ще позадем друга приятелка. Относно нейната приятелка. Колко близки бяха, както вие твърдите, Иван и Петя? Ами, мисля, че бяха доста близки. В смисъл такъв, че тя ходеше при тях на гости, той ходеше... А вие може да твърдите това? Виждали ли сте това нещо? Да, виждала съм ги много пъти заедно. Излизали са по дискотеките, по улицата даже. Личава се по взаимоотношенията им, че нали, просто си личеше, че той е много по-заинтересован в връзката. А за случай, къде знаете? Ами, случая знам от принцип... Аз бях в Словения, когато стана това нещо. След това не знам в принцип какво е станало. Вие го видяхте с очите си в Ливия? Да, в Ливия бях. Не ли се случи цялата случка? Ами не. В Ливия беше снимките и фотографите, след което те си тръгнаха. Иван си тръгна, след което те го последваха. А Петя, помните ли как беше облечена? Какво носеше? Ами, мисля, че беше със същата блуза, която той беше поделил. Каква е блузата? Червена, европейска сръка. Може да се отбележи, че свидетелката Петя Плева отбеляза протокола, че била се смилва.